става, хора? Днеска ще ви взема с мене и ще ви покажа пътя от вилата до нас. Сега, както виждате, първо си сложа каската, защото, нали знаете с какво съм? С тази машинка. Добре, хора, вече се екипирах и е време да тръгваме. Както виждате, и мама с джипа и баба там. И е време да тръгваме. Обаче, ще имаме едно препятствие, което не мисля, че е още там, но може. Едни кучета, които се разкарват насам натам и нападат. Затова дано не ги срещаме. Добре, хора, вече тръгнахме, както виждате. Тръгваме се натам. Сега тук има едно скокче, да видим дали ще го минах го. Сега трябва да ги чакам. Добре, мислех, че трябва да ги чакаме 300 години, ама май не. Бързички са. Има много трева, ако има камъни, не ги виждам. И това не е много добре. Добре, няма никой. Сега трябва да ги чакаме 300 години. Идват. Това бая бързо. Сега от тук газ с колко мога. Хора, не гледайте от мене. Не правете така, моля. Това само го правят такива като мене. Сега тук трябва да се оглеждам, защото по някое време може и да срещна някое кученце, как ви казах. Опа! Виждате ли го? Защото аз да. Това не е много добре. То безобидно, бе. Колко приятно. И хора, пристигнахме, както виждате. Сега ще спра тук, защото тема е там се спрат и да. Не спрях много добре, ама е голяма работа. Хора, както виждате, прибрахме се живи, здрави и прави корави, да се кае. И да ви кажа, ако искате още такива видеа с АТВ-то или нещо по-забавно, може да се абонирате, моля ви се, абонирайте се и да харесате видеото. А от мен, чао!